Преди 70 години, на 1 август 1943 година, отваря врати първото професионално училище в град Пещера – Земеделската мъжка гимназия по тютюна. Тази дата се приема за рождена на днешната професионална гимназия. Причините за откриване на точно такава гимназия за територията на Пещера са голямата необходимост от кадри, специалисти по тютюна и факта, че Пещерския район е тютюнопроизводителен и при това тук се отглеждали хубави и ароматни сортове тютюни, ценени високо. Гимназията се помещавала в сградата на бившето подофицерско дружество. През 1945 сградата е преотстъпена на съветските войски, настанени в Пещера, и учебните занятия са провеждани в тъй наречената къща на Благойчо, която се намирала в непосредствена близост до днешния централен площад. Днес къщата не съществува, а на нейно място е сградата на бившия универсален магазин.